Всеки е чувал за това как Крум Страшни пил вино от черепа на византийския император. Знаете ли обаче как се стигнало до този момент, запечатан в българската история? Изгледайте видеото и разберете как Крум разбил византийците, отмъстил за столицата Плиска и затвърдил мястото на България на политическата и военна карта. Битката във Върбишкия проход се разиграва на 26 юли 811 година между българските войски, водени от хан Крум, и войската на Византийската империя, предвождана от император Никифор I Геник. Ето и кратки сведения за събитията, довели до тази битка. В началото на 9 век българската държава се утвърждава като значима сила на Балканския полуостров. През този период България е в постоянен конфликт с Византия, която се стреми да възстанови своето господство над Балканите. Българите обаче успяват да защитят и разширят своите територии, като укрепват държавата си политически и военно. Хан Крум, който управлява България от 803 до 814 година, е един от най-изтъкнатите български владетели. Крум провежда успешни военни кампании срещу аварите, като окончателно унищожава аварския каганат през 805 година и разширява българските територии до река Тиса. Тези успехи укрепват неговата власт и му позволяват да насочи вниманието си на юг към Византия. Хан Крум нанася две значими поражения на Византия, което принуждава император Никифор I Геник да предприеме мерки. През 808 година Крум разгромява византийците при река Струма, а през 809 година превзема крепостта Сердика. Отношенията с Византия са напрегнати и император Никифор I Геник, управлявал от 802 до 811 година, решава да предприеме сериозни мерки за справяне с нарастващата заплаха от България. Никифор се стреми да разруши българската държава и да установи контрол над нейните територии. Той подготвя мащабна военна кампания срещу България, целяща да сломи българската мощ и да възстанови византийското господство на Балканите. През 811 година Никифор I организира голяма военна експедиция срещу България. Той събира значителна армия, включваща елитни византийски войски, наемници и съюзнически контингенти. Армията му наброява десетки хиляди войници, въоръжени с най-модерното за времето си оръжие и снаряжение. Никифор нахлува в българските земи, преодолявайки съпротивата на българските погранични гарнизони и се насочва към столицата Плиска. Хан Крум предприема дипломатически мерки, целящи мир, но Никифор отхвърля предложението му. Императорът лично повежда тагмите през проходите на Стара планина и навлиза в българска територия на 20 юли. През следващите 3 дни Никифор достига и обсажда Плиска. Византийският император придружава похода си с невиждани жестокости и произволи над местното население, което е подложено на клане без разлика на пол и възраст. След като пристига пред Плиска, византийската армия започва обсадата на града. Обсадата продължава няколко дни, като византийците използват обсадни машини и тактики, за да пробият стените на града. Въпреки упоритата съпротива на българските защитници, Никифор успява да превземе и разграбва Плиска. Градът е опожарен, а много от жителите му са избити или пленени. Разграбването на Плиска е тежък удар за България, но хан Крум не е сломен. След разграбването на Плиска, Никифор решава да се върне в Византия. Той и неговата армия започват обратния си поход, но хан Крум подготвя своето отмъщение. Крум мобилизира остатъците от българската армия и организира засада във Върбишкия проход, стратегически разположен в планините. Той заповядва на войниците си да изградят укрепления и препятствия, които да блокират прохода и да затруднят движението на византийската армия. Преди да чуете развоя на самата битка, ще ви помоля да харесате видеото, да го споделите с приятели и да се абонирате за канала. На 25 срещу 26 юли 811 година византийската армия преспива в Върбишкия проход. На разсъмване българите, водени от Крум, атакуват византийците от всички страни. Българите се нахвърлят върху палатката на Никифор, където той е убит. В сблъсъка освен императорът загиват много видни велможи и военачалници, а именно патрицият Теодосий Саливара, стратегът на източните войски Патриций Роман и стратегът на Тракия. Много офицери и безбройно много войници намират гибелта си в планинските теснини. Засадата е изключително успешна и византийските войски са обградени и подложени на тежки удари. Българите използват умело терена и своите укрепления, за да нанесат максимални щети на врага.
Византийските войници, уморени и дезориентирани, не успяват да организират ефективна защита. Битката при Върбишкия проход е едно от най-значимите поражения на Византия през средновековието. Загубата на императора и голяма част от армията оставя Византия в шок и безпорядък. Наследникът на Никифор, Ставраки, също е ранен в битката и умира скоро след това. Фактът, който е документиран от много хронисти, е известен на всеки българин. Хан Крум нарежда черепа на Василевса да бъде обкован със сребро и да се превърне в чаша, от която победителят и неговите приближени да пият в знак на великата победа. Битката е грандиозна военна и политическа победа, тъй като това е вторият византийски император, след Валент 400 години по-рано, който пада в битка. След битката, хан Крум продължава своята агресивна политика срещу Византия. Той предприема още няколко успешни кампании, като през 813 година обсажда самия Константинопол. Въпреки че не успява да превземе града, неговите действия сериозно разклащат византийската власт и демонстрират силата на българската държава. През 814 година Крум умира внезапно, но наследството му продължава да влияе върху развитието на България. Под негово ръководство България се утвърждава като мощна и уважавана държава, която играе водеща роля в политическите и военните дела на Балканите. Историята на битката при Върбишкия проход е пример за стратегическа мисъл и военна решителност, които успяват да променят хода на историята. Тя е свидетелство за способността на българския народ да се изправя пред предизвикателствата и да защитава своята независимост и свобода.